Добър ден! Днеска правим 100 дни, откакто издадох заповедта за Националния оперативен щаб. И пак ще благодаря на всички българи, на дисциплината на хората, на усилията на всички, които на своя трудов пост, лекари, сестри, лаборанти, резиите, полицаи, социални работници, да не пропусна някого, то не е от уважение. Затова на всички българи благодаря. Считам, че навременните, а дали считам аз, в случая не е най-важно, фактите, когато говорят, е безспорно. И тогава и много богове мълчат. Ние се справихме прекрасно в една много тежка зараза и пандемия. Надяваме се да няма втори, трети вълни, надяваме се всичко това да утихне, но с приключването на ежедневния брифинг на Националния оперативен щаб целя само едно. За това лошо нещо, което ни се случи на света, примерно колегите в Испания продължават да държат извънредното положение, го продължиха до... беше до 15-ти, сега до 24 юни. Не си мисли, че в Испания няма професори, доценти, доктори, щабове, които да не оценяват обстановката. А пък това, което виждате в щатите, виждате в света, видяхте, мисля, че ние го избегнахме. Избегнахме го поради няколко причини. Дисциплината на народа. Това, че показахме като нация, че може да се пазиме и да се съхраняваме. Защото безспорното това заболяване е, че дистанцията, дисциплината и дезинфекцията, а това го правят всички възпитани хора, даде възможност да подготвиме болниците, да си подготвиме облеклата, да си подготвиме лекарствата. Огромен труд се вложи, но ние успяхме да третираме нашите болни с това, което света казваха, че е най-сполучливо от първия момент, от първия миг. Не искам да си придавам нито важност, нито да си приписвам заслуги, но това, което направихме, беше чудо. И никой друг колега не успя да го направи в света. В света говоря, не в Европа. Така че на щаба да кажа едно благодаря. Снощи доцент Мангъров ми беше написал, когато има победа, героите са много. На всички, които денонощно работихте, щаба не се разформирова, той продължава да работи до 31 декември, за да имаме готовност и да чакаме, ако дойдат по-лоши събития, да имаме готовност. През това време щаба трябва да гарантира презадоволяването, запасите, облекла, маски, очила, това, което практиката ни показва, тестове, лекарства, казвам лекарства към този момент, които докторите считат, че в медицинска среда могат да бъдат давани на заболелите. И всеки ден на електронния сайт същата информация, която доцент или колегите обявяваха в 8 часа, ще имате, за да може който желае да си я пуска и да си информира своите читатели, зрители, слушатели и всичко останало. Така че информацията няма да бъде спряна, но някакси това непрекъснато включване на щаба не създава чувството за безпокойство. Повтарям, трябва да се научим да живеем с този вирус. Той не е утихнал.
Бяхте в Македония вчера, са над 100 случаи. При нас са 25. Той не е утихнал. Но ние чисто психологически искаме да се върнем колкото може по-бързо към нормалния начин на живота. Това е добре за финансите, и за икономиката, и за всички сектори. Така че, а и за психичното здраве на хората. Така че още веднъж благодаря на вас и дано нямаме повод да го възстановяваме наново този щаб. Прос, може ли или те първо да чуем сводката? Аз ще отивам към Гаврово, така че ако искате да ме питате нещо, мен ме питайте и ще ги оставя колегите да си проведат брифинг. Непрекъснато, да, искаме да ви питаме. Непрекъснато и вчера включително хора, които някакси възкръсват от небитието, забравили сме ги, започват да питат за отговорността за всятата паника. Имате ли такива притеснения, господин Борисов? Отпик е въпроса. В смисъл? Не ви че разбър... сте всявали паника сред населението през тези месеци и това... Знаете ли, благодарност не сме очаквали никога. Но последния, който трябва да питат за всяване на паника, е щаба и мене. Защото всяка една телевизия, всеки ден, от сутрин до вечер, излъчвахте какво се случва и колко са умрелите, гробовете, коридорите, в Италия в началото, в Штатите след това, в Франция. Това нямаше лидер в света, който да не излезе и да каже, ще умират хора, останете си по къщите, да вземеме тези мерки. Нямаше такъв лидер. Мисля в Северна Корея, но там не чух. Там не чух само дали имат някакъв план. Така че, вижте, това са хора, които те няма какво да правят друго. Те няма какво да правят. Пред очите на хората се случи всичко това. За радост, ако беше преди 20-30 и колко години беше Чернобил, когато стана експлозията и аварията в Чернобил, една седмица въобще не се знаеше, че има такава експлозия. Към днешна дата медиите и свободата им и възможността да се транслира по целия свят това, което се случва в същия момент онлайн, както вие наричате. Даде да видим какво се случва по света. Аз твърдя, че на този фон най-меките мерки, твърдя, че най-навременни, но най-меките мерки с най-малко ограничение, най-правилно поставени за най-кратко време са в България. С най-добри резултати. А какво ще каже някой от тези? Не ме касае. Добро утро. Щабът ли препоръча отпадане на всички мерки от 15 юни насам, нататък? И означава ли това, включва ли това и отпадане на санитарно-хигиенните мерки, като маските? Дали ще като къпете или не, ме питаш след 15-ти? Дали ще миеме ръцете? Това ли искате щаба да каже, госпожо? Питам за носането на маски, за задължителна 14-дневна карантина за влизащите от някои страни, за коридора за възрастни от 8,5 за 10,5, за ограничения капацитет на стадионите и тяхната заетост, например. Благодаря. Две неща са категорично доказани. Две неща. Дистанцията и дезинфекция. И ние ще се водим и считам, че всеки един българин трябва да се води от това правило. И не трябва да за всяко нещо да гледам и да четеме и да пишеме буква по буква какво ще се случи. Две неща трябва да се спазват. И от 15-ти нататъка също трябва да си миеме ръцете. По възможност често. А да носим маски на закрито? Всеки може по желание да носи маска. Този, който е по-страхлив, да си носи маска. И аз пак казвам, днеска сме четвърти. До 15-ти има време. Всяка нощ, всяка вечер с щаба гледаме бройките. Заразени, починали, излекувани. Гледаме местата в болниците. Всяка вечер. Преди да излезе сутринта говорителя да го каже. Всеки ден.
Ние, да, политическото решение е мое, ако това питате. Колкото по-бързо освободиме хората от мисълта и както има, за съжаление, всякакви болести и всеки от нас може да се натъкне на такава болест в следващите дни, седмици и години, трябва да свикнем с мисълта, че това съществува. Тежко е заболяването, доказано. Няма ваксина, няма лекарство. И да се пазим. Кое от тези неща е сложно? Кое е сложно? Не става въпрос за сложно, а за конкретика. Просто когато вчера анонсирахте всичко. Да, трябва да си миете ръцете. Не питам за миенето на ръцете, попитах за маските на закрито. И за маските по желание. Попитах за ограничения капацитет на стадионите, за коридора от възрастни. Ами, нашите стадиони много рядко се пълнат в пълния им капацитет от спомен. Има тук спортни журналисти. Въпрос на организаторите, ако могат да си създадат този ред и да дори да са, те няма как да ги изчислят точно 30%. Ако може последно конкретика и за 14-дневната карантина за влизащите от някои страни и все пак за ограниченията за влизане на граждани на трети страни и на други страни от Европейския съюз, някои от тях, които имат повече заразени и влизането им в България. За сега от тях не възнамеряваме да сваляме карантината, защото ситуацията там още много тежка. За съседите това, което правим, вчера разговарях с колегата Мицотакис на 15 юни. Не искат по-рано, защото ги е страх. Не считат, че пандемията е отминала напълно и искат да изчакаме до 15 юни. На 24 юни той ще бъде тук, а на 15 юни се надяваме да пуснем между България и Гърция движението, образно казано. Извинете, още едно уточнение от ПИК, ако може. Стадионите, добре, големи вълнения, но в театрите как ще стоят нещата? В кината, там където има премиери на книги, защото пък тия неща съвсем са замръзнали. Ами там 30% към този момент. От 15 юни 50%. Това Боил Банов го каза при няколко дни. От 15 юни 50%. И продължаваме това, че щаба няма да се появява тук. Не означава, че това, което четеме на сайта, ето пак казвам, Македония, Северна Македония отпуснаха много в един момент, изпуснаха нещата и започнаха 80, днеска са 101. Ако и в България почне да се случва това, ние отново трябва да прибереме и да почнем да се съхраняваме. Затова винаги съм се обръщал към народа и хората за тази самодисциплина, пазене, за да може другото, което вие питате, да продължи да работи. Господин Борисов, един икономически въпрос, ако позволите, Станислав Балабанов от телевизия 7-8. В началото на епидемията вие дадахте 500 милиона лева на две министерства, на здравеопазването и на МВР за справяне с мерките. Както виждаме, най-вероятно повечето от тези пари не са изхарчени, те са наши тези пари и искам да попитам, кога ще стане ясно какво се случи с тях и дали ще получим отчет за изхарчените пари? Всичко, което се харчи по най-прозрачния начин. И се отчита всяко едно министерство. Така че. Повтарям, ние още не сме приключили. Идеята е с прибирането на щаба чисто психологически да не влияеме и да не напрягаме народа. Нещата не са приключили. И пак казвам, ако на нас не ни вярват, макар че не виждам защо, в Испания е до 24 юни извареното положение. Имате ли представа колко от тези пари изхарчихме до момента? Нямам представа, защото не ги вода на отчет. Спокойно ще направим и ще ви кажем. За заплати, за бонусите, за... 1000 лева на първия фронт. Да, това имат преди по 1000 лева на лекари, сестри на първия фронт, на полицаите. На всички лекари ли дадахте по 1000 лева, които бяха на тези, които са работили с ковируса? На тях. Господин Борисов, от БГН с един въпрос само, много бърз. Не се ли притеснявате, че влизащите чужденци от други страни, които знаем, че има риск, ще ни донесат отново заразата и че може да се върнем назад? Притеснение има, риск има. И вашия въпрос опровергава с предишни въпроси, че няма нищо. И
същото време обаче цели сфери на стопанския живот са жизнено важни. Подобни мерки да бъдат вкарани. Има маса заводи, където инженери не могат да дойдат. Е, завчера, където бях на залата в Бургас, спортната зала. 3 месеца не могат да дойдат немските инженери, които да поставят, за да дадат гаранция за покрива. Иска да дойдат те. Апаратурата им е тук, техниката им е тук, всичко е тук. Чакат разрешение да дойдат. И ги е страх да дойдат. Така че за много заводи това е важно. Инженери, механици и в същото време и за сферата на туризма. Не е лесно, но така трябва да се опитаме да преминем през тази криза, която не е завършила, повтарям. Радостта ни е за сега. Внимателно трябва да се радваме.